Димитър Димитров след боя с Дунав, мнението ви първо за мача, чуем. Ами вижте, категорична победа не мога да кажа, че е доста лесно да се постигне. Напротив, мисля, че до първия гол играта беше изключително равностойна. И може би с отбелязването на първия гол противника се отвори, започна да рискува малко повече и тогава се получиха доста пространство в противниковата защита и успяхме да реализираме втори и трети гол. Смятам, че тогава беше категорично, но като цяло, като качество, смятам, че ние имаме още резерви, които трябва да се опитаме да ги покажем. В днешния матч имахме страшно много проблеми по състава, даже бяхме принудени да променим и тактическата схема и постройка, нямахме никакви офанзивни футболисти на скамейката, но за щастие успяхме без контузия да издържим матча и да спечелим категорично. С трима отзад днес на променена схема не допуснахме гол. Доволен ли сте от това? Доволен съм, разбира се, когато не се допуска гол, но като поведение, като така организация имаше празноти в това отношение тактическо, в там, при позиционирането, в пренареждането и така нататък. Това са детайли, които ни трябва да говорим с футболисти. Смятам, че след като не сме допуснали, значи си свършили работа. Благодаря.